След разочароващия край на изминалата година, новото начало за синия клуб бе дадено с подготвителен лагер в Турция. В южната ни съседка Левски изигра внушителния брой от 8 контроли. Сините записаха 4 победи и точно толкова загуби, а най-впечатляващ бе успехът на Динамо Киев с 1-0. Но най-сериозно върху представянето на отбора щяха да се отразят земите трансфери. За сериозни суми стадион Георги Аспарухов напуснаха две от звездите – Уелтън и Роналдо, а Жереми Петрис и Дарван също си намериха нови отбори. За техни заместници бяха привлечени бразилското крило Фабио Лима, халповете Карлос Охени и Патрик Мислович, както и централният защитник Хоакин Фернандес. Капитанът на отбора Андриан Краев пък отказа да поднови своя договор и бе изваден от първия състав. А препятствието на рестарта в родния шампионат бе гостуване в Благоевград на местния Пирин. Страхотна възможност за Рикардиньо, имаше спасяване от Ковалов. След това обаче Марин Петков от доста комфортна позиция успява да преодолее стража на Пирин. 1-0 за Левски. Технично отиграно от Полонски, хубав пас от Асен Дончев за Илго Комано. Комано може да завършва и го прави, резултатът е изравнен. В 16-та минута достатъчно добра контратака от Пирин води до изравнително попадение от Илго Комано. Перфектно подаване от Асен Дончев към позовалия се непокрит на върха на нападението Илго Комано. Индивидуални действия от Марин Петков и шпагат на Дончев, който не свърши достатъчно добра работа. Юпа Бул, Модути, а не Рикардиньо, способен да създаде проблеми и го прави. Второ попадение за Левски. В 40-та минута колебанията в отбраната на Пирин отново са наказани. Много настоятелен Рикардиньо в тази ситуация успява отново да изведе сините напред. Отбора ми беше по-добрият отбор в днешния матч. Аз поздравявам даже